drop it hard. И здравейте хора, днес ще цъкаме в... Аз съм памката БГ, аз с мене... Аз почнам с кит. Не. Ела виж отстрани как изглежда. Дали е яко. Ами... Чакай. Вещата. Става. Най-номараза е това, виж. Е тая стая. Да, я инвениш. Аз ще да направя малко храна. Искаш ли? Има някакъв блок, могат да се отправят абсолютно всички блоки. Значи Дина. Имах само толкова повече. Какво да правим сега? Предлагай. На PvP аз не ходя, защото нямам яки брони. Ела си. Не, да се развиваме като хората. И... Ела за дърва. Да? Да. Добре. Ела за дърва. Така. Има ли Timber мод? Да, няма. Даш. Може. Не, всъщност надолу. Ще е по-добре. Абе ще направя нещо подобно на Bombcraft. Човек се Така. като направиш един стак спрем. Няма ни трябва повече. Той върви с... Тариф... Ти си нещо опасен. Това е резистенция тук, бе. What the... Пъй това е. Аз се направих един стак почти. Аз направих един стак. На колко си? Пламка? Вземи това. Зад тебе, зад тебе. Къде бе? Аз имам стак 44. Май да се връщаме. Трябва да получи. Там. В смисъл, сега ще кажам. Ама обработени или не? Не. Стига, аз имам един стак. Стигат не толкова. Чакай малко. Да направя аз малко. Кога се връщам?
Айде вече два стака. А ти сетна ли с кома? Да. Значи един стак бяло дърво и един стак черно. Къде ще оставя тия работи? Леко кой работи, а? Като цял свет. Така. Пържал къде се вземе. Чай сега взех телевизор. Печка. Ой, той вента минал. Оставим. Дай ми пържалата. Дошли ма добре. Вой! Аз съм Spotify. Аз имам само за 1.7.2. Човек, имам чувство... Банк се е в къщата. Не стане. Я виждал скайпа дали съм споделил. Не. Да, А не е смисъл. Да. Добре. той според мен ме е махнал от ръст, защото му казах, че се направих къща. Хиба бита ли биджика? Гаден. Бабита ли биджика? Пидал. О, бати якото. И сега някакъв скелет. Прас, ставай бе! Чай още малко е. Мамо, седи слънце тръгваме. Седай слънце. Да не мога го науча. Дай-ка това. Вълка качва тоя. Зайка на един мотор. И му вика... сега, ще се напикаеш. Дига 100 км, вика заедно напикали се. И зайка не. След това дига 200 и пак го питам. Вика, напикали са? Не. После дига 300. Напикали са? Да. След 2 седмици зайка качва това. Вълка на мотора си и това. Дига 100 и го пита. Напикали са? Не. Дига 200 и го пита. Напикали са? Не. Дига 300 и го пита. Напикали са? Да. Аз сега ще съм на цари, защото забравих къде с перачката. И аз не знам, що го разказа, просто ми дойде отвътре. Да, хора, това ще бъде от първия клип на Пламата. Абонирайте се с него, аз ще му направя допълнителна реклама в моят канал. Често се снимаме с него. Както някои от вас ме помолиха на скайпа, не, няма да правя. Да, хора, това беше клип, надявам се да ви хареса. Бай-бай.